по инициатива на Русенския университет Ангел Кънчев създават консорциум по предприемачество. Съучредители ще станат 5 български висши училища, като мрежата е отворена за всички университети не само в страната, но и от цяла Европа. В момента до тях се изпращат писма с покана да се включат в бъдещия консорциум. Създавайки една такава мрежа или консорциум на предприемачески университети или университети, които въвеждат тези програми, това е свързано с бизнеса, предприемачество, различни дейности, на които ние учим студентите, младите хора, младите асистенти, младите научни работници. Обединяйки усилията, ще може да обменяме опит, информация. Провеждат се различни курсове, тренинги, обучения. Ставайки инициатори на един такъв консорциум, считаме, че това ще даде един нов тласък за бъдещото развитие на университетите, не само в България, но и в Европа, в тази нова посока, към която е тръгнала Европейската комисия. Очаква се Международния университетски консорциум по предприемачество да бъде учреден до година.